игри, бе. Май да взимаш там почвам, не? Бега, бе! Бега тука, бе! Да бега тука, бе! Ама не... Дай ги тези! Ти станаш да ми тява такъв! Отидеш човек и такъв! Вижда ли тява това? Ето то, къде си, бе? Къде си, бе? Вижда ли тява стана такъв! Къде си, бе? Заради тебе! Момчето най-да ги приемаше! Ай, момчето приемаше, майте, правим, йо! Не мога, не мога! Бе, сей си там, сей си! Дъжка се търза. Ай, без тия приятелските, бе! Аз стигате, брат! Идей, бе! Ти не мога викаш, бе! Аплодисменти за момчето, на което не му пука! Много блокира процесора, бе! Могли! Айде, Само могли! стоп, бе, вече, престани викаш, защото така ме дразни. Трябва да се преинсталира Windows-а, бе! Аплодисменти за момчето, на което ме дразни! Пасио! Тото, аз мен. Тото! Тото! Аз седни почини малко. Тото, седни почини малко. Не умеш да си влезеш в Фейсбук, интернет си има свързан. За какво? Не мога. Айде! Не. Какво? Не. И ти заключиш така образ за компютъра. Вие седите повече на компютъра, отколкото тук. Абе, аз седим, бе, зеро. И усилваш музиката. Нема, стопа! Ей, стига! Нема и да слушаш. Айде! Айде, включим даже никой да не идва. Става ли? Само не мога да усилваш музика. Абе, къде има интернет, бе, мен? Само няма да слушаш музика. Излиза едно малко специално. Да, ти чашата, бе. Чашата. Цигака! Не. Я вече пише на тим. Колко е? 3 лева? Айде!
Тото! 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 Чуши, бе!